Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, пичове, най-накрая правим раздаването за 80 000 абоната. Съжалявам, че се забавих малко. Казах ви, че тия дни няма да имам много възможност. Ударихме ги преди няколко дена, може би два. Но няма значение. Ето, че правим раздаването. Благодаря на всички. Този канал скоро също ще направи 100 000 абоната и аз вече си нямам идея какво да правя, какво да раздам. Ще видим, ще мисля много. За това раздаване съм измислил една яка награда, която се надявам да ви хареса. Ще бъде една игра, която излезе наскоро. И мисля, че на повечето ще им хареса. Единствено няма да бързам да казвам на какво ще бъде играта, понеже искам победителят да избере за какво да му я закупя, дали за PlayStation, дали за компютър или Xbox. Понеже играта е тежка, някой може да си иска да си играе на PlayStation и така. Тъпичове, започвам с това да ви покажа първо наградата. Ами именно играта е Resident Evil 7. Ето е играта. Ето я в Steam. Както виждате, има за PS4, има за Xbox One. Така че победителят ще си каже за какво да му я купя. И ще му я закупя. Съответно, ако е за PlayStation и Xbox, ще трябва да изчака, защото трябва да му купя играта на диска, после да му я пращам и така. Ако е Steam, директно му я гифтвам. И тъй. Ще стане лесно и бързо. Така, сега да определим дата за тегляне на победителят. Както казах, ще бъде един. Днес е трети. Добре, да речем, нека го изтеглим на 9-ти, точно след 6 дена. Тогава ще изтеглим победителят. Другото, което е, пичове, забравих да ви кажа, благодаря ви адски много на всички, които са се абонирали за английския канал, дето споменах вчера. Събрахме 2000 човека, плюс че този клип събра 3000 гледания, което е повече дори от абонатите. Holy fuck. Мога да не се справя много добре в началото, правя го за първи път, не знам какво ще направя. Казах ви, целта ми е да правя нещо по-различно и на който може да му хареса. Естествено, вече видях, има хора, на които не им хареса. Това е техен проблем, аз го правя, има хора, които им харесва. Така, сега да определим и начините за записване. Защото някой може да не знаят как се състоява записването сега. Така, за новите пичове и за тези, които все още не знаят, задължително трябва да харесате клипа, след което да напишете някакъв коментар. Сега, понеже много хора се чудят защо, сега ще кажа останалите начини за записването, които са свързани с Facebook страницата. Много хора се чудят защо карам да харесвате там поста, да го споделяте и да харесвате Facebook страницата. Защото, пичове, когато кача нещо там и много хора не разбират за него после и казват, ама ти не си казал никъде. Е, дай, пичова, че аз съм казал, обаче това като ти не си харесал Facebook страницата ми, няма как да разбереш. Защото ако не ти излезе известие или просто сам не погледнеш, няма как да разбереш. Тъп. Начините за записване са следните. Харесате този клип, оставяте по един коментар. Един! Не пишете повече и не отговаряте на никой. Пишете само един ваш единствен. Дори някой да ви пита нещо, не отговаряте. Защото после, когато тегля победителят, то ще отчете, че имате два коментара и изгаряте. Ще бъдете дисквалифицирани. Следващото нещо, което трябва да направите, да влезете тук във Фейсбука или просто да отидете до в панелите, в описанието, панелите пък аз, и да цъкнете на Фейсбук страницата ми. Ако не, идвате тук, пишете Shadowhack, само че внимайте къде цъкате, понеже виждате има две страници, които не са мои, а именно са фейк страници. Идвате тук, гледате тази, която има 21 000 харесвания. И тук ще намерите един пост, който ще трябва да го харесате, освен това да го споделите и да харесате Facebook страницата ми. Както и предния път казах, така и сега ще покажа, че мога да видя кой не е харесал Facebook страницата. Така, всички са харесали до тук, харесали. Оп, ето един пич, който не е харесал. Така че, аз се свързвам с победителя после, искам си доказателства, че всичко е направено точно. Ако някой се чуди как, понеже предния път казахте, защо го правиш това с Facebook страницата, ти как ще разбереш глупости. Ами, много лесно. Сега няма да показвам, защото не искам да влизам на никой в профила. Когато влезеш в профила, има опция да видиш какво е харесал този човек. Естествено, ако го е направил лично, ще му искам снимка. Мен това не ми пречи. За лайка също по същия начин, за споделянето по
Абсолютно същия начин. Става лесно. Просто му влиза на профила, виждам дали го е споделил. Ако го е, съответно, пича си е заслужил наградата и я получава. Та пичове, няма какво друго да кажа, освен да ви благодаря още веднъж. А освен това, забравих едно нещо. Една секунда. Така, ето че съм тук. Победителят, освен играта, ще получи ето това. Един постер, който е от Predator и аз съм на него. Ще го получи лично с подпис от мен и ако желая, мога да напиша нещо на гърба. И така. Та, един победител, две награди, като едното е бонусче. Това и предния път го направих, само че забравих да ви кажа. Та пичове, това ще бъде всичко от мен. Надявам се да сте доволни и да няма недоволни. Късмет на всички и бай-бай!